Мерки за икономически растеж ще предложи на правителството партия Лидер. Според тях е нужна нова стратегия и философия за съживяване на бизнеса. Защото според нас трябва да се създадат условия за развитие на отрасли, които могат да дадат този икономически растеж, за който само говорим. И според нас това са, то не е тайна, ние и в нашите програми до сега сме го отбелязвали. Това е енергетика, селско стопанство, туризъм. Ние върху тези отрасли ще наблегнем за създаване на условия от страна на държавата, да могат приоритетно тези държави, тези отрасли да се развиват, защото смятаме, че те най-бързо могат да съживят икономиката на България, така че да може да дръпне цялата икономика.